Хайде. Здравейте пак, колеги. Днес какво ще тренираме с Зи. За първи път ще му изкараме играчка с въженци, което за него е проблем. Той за мен е проблем. Защото той самото дърпане да го приема като самозащита, там пазени и някакви такива истории, нищо общо с игра. Днес ще го запознаем с играчка с въженци и ще се опитаме в играта лека по лека да започне да играе. Няма да стане с тази тренировка, няма да стане с следващата, ще отнеме доста време, но това е целта и ако следите тренировките на клиповите, ще видите как се получава. Сега няколко пъти ще взема да с устата да слусне първо, но няма да е такова въженцето. И след това вече ще започне да се Това му хареса. Сега какво трябва да направим? Да отпълним 2-3 пъти въженцето. Ще ми знае какво да правим. Не знае дали да дърпа. Внимавам. Вместо да е поведението на кучето, да не тръгне в други състояния. Ако замисля се сега, това игра ли е, биля ли е, пускаме въженцето и продължим. Сега ще взема топчето и ще му предложи играта, която знае. Ето, Зи. Сега пак ще опитаме един-два пъти с въженцето и преди да почне да мисли грешни работи, ще го оставя. Просто е така. С случайни истории ще работим. Да може да направи тази асоциацията, че ти е 7 леки подръпвания в момента са част от играта. Няма нищо общо с никакви битки, никакви защити, никакви пазения. Всеки път преди да вземе тия мисли, да тръгне да мисли в тази посока, аз просто искам въженцето, това ще е на ниво игра. Пак ще направим абсолютно също нещо. Ще му продължим все леки подръпвания. Почва да се научи да пази. Няма да участваме в тези истории. Пускаме въженцето. Браво! Браво! Сега ще направим първия опит да му дадем играчката и да държим въженцето. Добре, добре, браво, браво! Браво, Ези, браво! Браво!
Значи може да го направиш пак. Аус. Браво. Окей. Браво си, браво, браво, добре. Аус, опа, опа, аус. Виждате как в момента животното се бори с себе си да се... Хем му се играе, хем отключва... Харесва му играта, започна да му харесва, хем отключва разни проблемни състояния. И сега се бори вътре в себе си да играе или да се бие. Ще го оставим да играе, разбира се. Нали това искам, да играе. Да играе моето момче. Браво, браво, браво. Сега имайте на предвид, че ужасно много ми помага повода. Той вече схвана, че повода е част от контрола ми върху него. И съм сигурен, че ще реагира коренно различно, ако няма повода. Браво, аус. Браво, Зи, браво, аус. Браво, аус. Браво, браво. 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 Сега вече лека по лека почва да се връща в състояние на игра. Аус. Браво. Значи сега мога да предложим след 2-3 заигравания. Пак мога да предложим едно подръпване. Браво, момче. Браво. Браво. Ще опитам още едно. Браво. Първо се играе на детето. Първо се играе. Сега вече ще вземем играчката и ще направим пак един опит да дръпнем. Пак ще направим един опит да дръпнем играчката без кой знае колко съпротива. Браво! Браво! Ще се опитаме да го погадим. Разбира се, без да опънат уважението. Браво! Браво! Добре! Браво! Вътре в играта ще дръпнем един-два пъти. Ако видим, че си в игра, пак ще го погадим. Трябва да толерираме това поведение, което не трябва. Браво, момче! Браво! Браво! Браво си! Браво! Браво! Окей! Тия за замръзванки там на завоите не са добре, ама ясно, че няма стане хубаво. Браво, бе! Браво, бе! Браво! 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 Аус. Браво! Сега ще опитаме още един път. Браво, Зи! Браво! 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 Окей! Окей! Браво, бе! Добре! Добре, моето момче! Браво! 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 Аус. Браво! Сега ще опитаме още един път. И ако пак ме послуша и дойде да играе да се бори с мене, не ще го оставя да се не играе. И това ще бъде със служението. Браво! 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 И после... Добре! Браво, Зи! Браво! Браво! Значи мога да дръпнем още един път. Браво! Браво! Окей! Добре, Зи! Браво! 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 Браво, момче! Браво! Браво! Браво, Зи! Браво, Зи! Пак ще опънем. Браво, моето момче! Браво! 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 Браво, Зи! Браво! Виждате го как замръзва там,
поставя назад и аха, да направи гилотия. Ще продължаваме. Браво, окей, браво, окей. Браво, окей. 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 Браво, браво. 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 Питаме пак аус. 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 Браво. Браво. А тук не наблягаме на чудесното пускане дръм, защото знаем в колко куче работим. Какви са модертовите. Всичко, дето направиха Ивана, за вашите кучета или за едно нормално куче, може да е супер лесно и фасулска работа. За него това сега са такива вътрешни борби, които почваме, че му подаваме без да бегаме тук. Браво, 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 браво. И той се чувства в свои води, това го знае. Това го знае, не може. Браво, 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 браво. Сега ще направим надърпане, да заключим. Алим. И тръгваме назад, да дойде с нас да играе. Браво, браво си, браво, браво. Добре, ето момче, добре, браво. Имаме пак там. Добре. Попълваме движението, за да заключи. Добре. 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 И пак повикаме да играем. Браво, браво. Браво, моето момче, браво. Още един път. Значи пак от начало. Даваме въженцето в кучето. Следва вече въженцето, което е чудесно за моето момче. Браво на моето момче, браво! Браво ви, браво, браво, браво! Браво! Добре, бате, браво! Браво, хайде пак, хайде пак! Айде! Чакай. Твое, няма кой ще се. Чакай. Лапата. Добре, хайде. Леки, леки. И сега тръгваме да видим следва въжението. Браво си, браво! Добре, моето момче, браво, чудесен си. Хайде пак. Добре, хайде. Браво. Хайде. Тук внимаваме много, защото тук стават пилити. Браво! Ето ви точно е пример, който казах за повода. Сега, ако беше без повод, можеше да ми направи някой опит. Добре. Пускаме повода и пак правим опит да го водим с въжението. Браво, куче, добре, куче, браво, бе. Чудесен. Нямате ли? Ще някой. Браво, куче, браво. Много това го хареса, Браво. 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 Не. Вижте колко бързо въженцето го върна в старите номера. Запе, дигаме си го с повода. Браво. И пак ще искаме да го водим. Браво, моето момче. Браво. Един опит. Още един опит. Браво. Опа. Айде. Това ще е следното да го водим.
Ето. Браво, Кей, браво, Кей, браво. Браво. Там идва да се наиграе. Сега не знам дали това, което се опитвам да направя, се вижда на камерата сега. Не знам дали това, което се опитвам да правя с него, се разбира, защото едно да го видиш, друго да го разбереш. Но на куче с такива проблеми си изисква такава работа. Поне аз така съзнавам и аз така правя. Как повтарям, отстрани може да изглежда супер елементарно, супер всеки да си го прави с неговото куче без никакви проблеми. Но за него това е проблем, той е огромен. И да трябва да дели плячка, нали, да му дърпам плячката, защото той продължава на момент отключва игра, нали, с плячката да дойде при мен. За куче с такива проблеми не е лесно, изобщо не е лесно. Та не се заблуждавайте, че някой куче още е така от само себе си се получи. Тоест не отличавайте куче с куче. Говорим за строга индивидуалност, първо като куче, после строга индивидуалност като поведение, строга индивидуалност като проблематика. И третото е целите, които се гонят. Нали? Аз имам едни цели с това куче за играчка. Какво трябва да знае за играчка, какво означава играчка, как трябва да играе. Доколко ще му разреши да е плячка, доколко ще разреши да е играчка. Но по принцип, ако на някой му е интересно с такива истории, с такива объркани животни, какво се прави, горе-долу, това е началото. Сега със сигурност не е това единствения начин и той няма да прави само това, ще прави много други неща, за да може да те се вика да атакуваме проблема от някакви места и така да получим, дай Боже да получим един добър резултат. Браво. Ще трябва още много време това нещо да го правя, докато самото животно започне да му харесва да спре да прави тия заключвания там с лапите и нищо, че няколко пъти той го направи, защото е хванал с ръба на зъбите, защото тази играчка на нотка и не тук и не духи и за да прикапи по-добре. Но имаше и момент, в който се е хвана, за да си я пази, веднага да се отключи неговите истории. Тие неща трябва да се изчистят, да може да си я получи в играчката за работа. Иска си много работа и това е такава постоянна работа. Но това нещо, за да има някакъв ефект, няма как да стане с инцидентни тренировки или с един път на седмица и това си иска постоянна работа. В случая пак повтарям, аз го казах, да много ми помогна повода, не тук в този случай, защото виждате как едното стъпва върху другото. Първо, още откакто го взимах, беше голям проблем да му обясня, че този повод е мой, а не е негов. Че този повод служи аз да комуникирам с него, а не той с мен. После вече служихме хапките, после вече добавихме играчката, но всичкото стъпва едно върху друго. Повода, хапки, играчки. И така, ето виждате в случая как повода ми помогна. А ако го нямаше повода, той можеше да вземе други решения и да види други резултати, оттам аз трябва да взема други решения и става много объркана история. Затова трябва да има една последователност. Ама тя да е осъзната, а не такива
защото така ми харесва или трябва да са неща, които да дадат резултат на кучето. Айде, вадим другите. Чакай.